Светът не иска да си богат. Ако си мислиш, че успехът е въпрос на късмет, тогава вече си загуби играта. Те не искат да си богат. Те искат да си объркан, да гледаш наляво, докато истинските пари са отдясно. Те искат да си под наем, да скролваш, да работиш по 40 часа, докато същия този 1% купува и продава всичко, за което мечтаеш. Запомни, не става въпрос само за автомобили. Става дума за контрол, власт, свобода. Нямаш нужда от повече мотивация, но даже от шибаната система. И ако все още се съмняваш, ето ти едно правило. Най-гръмогласните критици винаги са най-тихите в реалния живот. Не съм тук, за да те вдъхновявам. Аз съм тук, за да те събудя. Разбери, или оставаш средностатистически. Но никога не казвай, че никой не ти го е казал. Джон Дейвид Глаузър. Не е курс, а движение. На следващия път.